Чувствали ли сте някога мозъка си като постоянно зациклил, сякаш всички говорят на бързи обороти, а вие превъртате едно и също нещо отново и отново? Да, забързания ни свят може да накара всеки да се чувства претоварен, но знаете ли какво? Добре е да забавите темпото, да изключите и да си починете. Всъщност, не просто е добре, необходимо е. Трябва ви отдих да презаредите и да се възстановите. Запознайте се със света на техниките за заземяване. Това са прости упражнения, които помагат да се върнете в настоящето, все едно натискате пауза на екрана. Да направим заедно пауза с упражнението 5, 4, 3, 2, 1. Застанете в удобна позиция и затворете очи. Следвайте гласа ми и поемете 3 контролирани вдишвания. Започнете с дълбоко вдишване през носа, за да напълните стомаха си с въздух. Задръжте за 3, 2, 1. Издишайте. Сега вдишайте още веднъж през носа, за да напълните гръдния си кош с въздух. Следвайте броенето и след това издишайте през устата. 3, 2, 1. Издишайте. Сега отново за 6 преброявания. Вдишване. Задръжте за 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отворете очи. Сега погледнете екрана. Какво виждате? Изберете 5 неща, които харесвате. Какъв цвят са? Движат ли се или са статични? Какво ви харесва в тях? Сега погледнете встрани от екрана и обърнете внимание на обкръжението си. Забележете 4 неща, които можете да почувствате, като температурата в стаята или тъканта на мястото, където седите, или материята на дрехите ви. Докосвайте света около вас буквално и преносно. Това е напомнене, че сте тук, в безопасност сте и имате контрол. Продължавайте да дишате леко. Сега забележете 3 неща, които можете да чуете. Сега се фокусирайте върху обонянието си. Забележете 2 неща, които можете да помиришете. Как мирише въздухът? Откъде идват миризмите? Без да оценявате, просто ги забележете. Сега поемете дълбоко въздух, вдишайте и задръжте за 4, 3, 2, 1. Издишайте. Благодаря, че направихте това с мен. След като знаете как да правите упражнението, можете да го правите по всяко време и навсякъде. Уменията за заземяване са не само за стресирани, те са инструменти за всеки ден. Стресирани ли сте преди провеждане на тест? Заземяването ще ви фокусира. Нервно ли ви е, когато започвате нещо? Заземяването ще облегчи тревожността. Техниките за заземяване са вашия личен оазис на спокойствие сред ежедневната суетня. И така следващия път, когато мозъкът ви зацикли, не забравяйте, че можете да натиснете бутона пауза. Поемете си дъх и наблюдавайте света около вас.